това е бръмбър стига. На другия край. Е, това е тесното тук, бе. Е, това е. Омръзнал и отпил море, Леко де. Его бе, дървеница, тикси. Не си показвай грозните. Аре, Костин Брок! Его като! Не, балерината тук е това. Ти си тук, Лего. Е, това ще го сложим от това, в форума и ще гледат. Аре, още купил. Аз така гледам какво е това, така ги снимам. Тя не ми трябва. Тя знаех си да подсеква критика. Не че аз съм нещо много повече. Какво снимаш? Майте камерите. Его, другия оператор. Това е, ние по-нести колеги с нея. Луда бате! Вижте, луда ли е? Чакайте, ще се убит сега. Много е секси, нали? Всичко изгоре с това. Ти от който път? Ти от толкова. Arriba, аз искам да съм от вашия отбор. Да. Това е най-хубавата от сайта, да. Извинявай. Това е най-хубавата момичета, което влезе. Всички други момичета, които влезаха, са слуги. Само това най-хубаво. Моля да влезете, те вече сте канали икономки. Много хубави кръка има обаче. Ами спри ме пиеш! Бебе, Клоско, ти охрана! Ти по-скоро си един бръмбър. Тето. Некъв ми известен, тя. Чичо. Не, общо купел. Забивам. Забележете тази принцеса. Милон. Ето я и Калин. Ето я и Калинката. Виж колко е щастлива. А това е Емо. Герито. Ето е общо купел. Общо купел. Как не си купел? Тя. Ти си купел. И Банишора. Ей, там по-скоро от Роланд. Принцесата на сланината. Костин Брод. Това е Бела. Това пък е... Как беше? Кое село беше? Кое село беше? Бенковски, квартал на София. Ти си... Бела.
И един друг зек. Седи и бърка в носа. Симеон балерината как скача, господи, тя едно в театъра. Леко се разпълни. Леки, Симеоне! Съдете ми, че ръце имам